Здравейте, гледате лице в лице. Ако искате, оценете решението да бъде демонтиран паметника на Съветската армия. Знаете как. А първият ми гост днес е Христо Петров, популярен като Ицо Хазарта. Той води една от софийските листи на Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте! Здравейте! Как се чувствате, когато чувате критиките, които отправя служебния кабинет и вашите опоненти а за състоянието, в което сте оставили държавата? Вижте, всеки има право на критика. Това, което, вярвам, никой няма да успори, е, че правителството на Кирил Петков имаше подкрепа от парламента точно 5 месеца и 10 дни. Общо към 7 месеца. А в тези 7 месеца се случиха много неща. Знаете, то не избухна война, която генерално промени целия свят във вътрешен план. То не криха Олио не плашиха, че бензина ще свърши. А, вакцинирани хора призоваваха другите да протестират против вакцините. Но, въпреки това, а, успяхме за тия 7 месеца и пенсиите да дигнем и безплатни детски градини. Знаете ли, вашето предаване е един час. Нали така? Представете ли си, е представете ли си да започнете и на петата минута някой да дойде и да ви каже стига, за нищо не ставаш, ти съсипа цялата телевизия няма да го приемете сериозно. Така че от тази гледна точка и аз не приемам особено сериозно такава критика. Да, да имахме управление 5 години или 10 години или 15, може би би било адекватно в тази ситуация. И все пак, мислили сте върху грешките? Какво трябва да се промени? Ако, да речем, сте първи и ако, да речем, успеете да съставите кабинет? Аз лично съм мислил доста и съм намерил немалко грешки в, а, и в а, собственото си поведение, отношение към работата и, и генерално. И това което, а, това, което съм сигурен, че трябва да направя, дори с риск да загубя някаква част от подкрепата, е да се опитам да свърша това, за което съм там, по всякакъв начин. Какво ме те предължите? Ами, Мога да ви дам пример. А... Ето да речеме последните, един от последните дни на предишния парламент. Аз бях част от комисията по труда и социална политика. Имаме група в Вайбър. Деница Сачева, госпожа Сачева от ГЕРБ, написа, че трябва спешно да направим едно заседание по повод едно предложение на ГЕРБ. То касаеше втория... Един определен вид пенсии, там от втория стълб, допълнителното осигуряване, имаше известна опасност за тях. А имаше един вариант, в който аз след като това нещо отнес за утре, да отида и да кажа и да почна по класическия начин. Кюлчетата, та, къщата, така нататък. И нищо да не стане. Другия вариант, а, който всъщност стана, беше, че се събрахме с колегите, а, обсъдихме, видяхме предложението, подкрепихме го и в крайна сметка проблема беше решен. Така че там където, там, където трябва да се свърши работа, някак си трябва емоцията да остане на малко по-заден план, и да се свърши работа, защото за това, за това ни пращат хората там. Така е, обаче. А между двете големи коалиции и има някаква непримиримост и дори сега тук по време на предизборната кампания обидите са сериозни, упреците едни към други са сериозни. А сега социолозите дават известна преднина на Продължаваме промяната Демократична България, но както казват те, всичко е възможно на финала. Който и да победи от вас, няма обаче да има абсолютното мнозинство да състави свой кабинет. Има ли възможност, според вас, между продължаваме промяната и демократична България и ГЕРБ да се състои някакво, някаква колаборация, някаква подкрепа, някакъв вид правителство? Знаете ли, аз имам нелеката задача за трети път в рамките на година и нещо да бъда в предизборна кампания. И ми е много, а, така винаги ми е било много забавно, когато гледам, защото цял живот го гледам отстрани. А и, сега сте много на сцената. Често, и много често чувам а, политиците в такава ситуация да казват, изчакайте да видим крайните резултати. И сега си давам сметка колко е вярно това, защото какъв е смисълът да казвам каквото и да било, след като ние не знаем какво е разпределението на силите. Mm -hmm. В крайна сметка, ако за всеки водещото е да свършим някаква работа, мисля, че а, винаги ще се намери начин тя да бъде свършена. Ако гледаме там, където и е наобщо, би се получило. Ако не, резултата е около нас. Не го виждаме. И все пак, възможно ли така в съзнанието ви влиза ли и тази хипотеза? Защото както и да казват резултатите, такива са, не бива да се прибързва, не бива да се вярва. Но не ми се струва, че някои от партиите ще спечели 121, а може би трябват повече за самостоятелно управление. Но в моят живот много неща ми се случиха, за които хората около мен твърдяха, че са невъзможни. Така че аз съм много внимателен, а, когато как категорично трябва да давам оценки, кое може и кое не може. Никога не казва и никога, нали, тази максима. Това е максимата, с която ви ми отговаряте на въпроса. Да, и, и със сигурност не смятам за градивно да човек постоянно да обяснява, какво не може да стане. Някак си ми се иска да, да се насочиме там. Все пак някаква работа да, да се свърши. Ако може междувременно и малко работа да бъде свършена. Да, би било прекрасно. Но как вашето семейство и вие лично усещате инфлацията? Това О. е проблема на хората, нали знаете? Основният проблем е инфлацията, обедняването, високите цени. За, за моето семейство а, аз а, не бих а, давал такъв пример, защото благодарение на музиката, благодарение на това, което съм правил повече от 20 години, ние живеем сравнително добре. Но ако трябва да съм конкретен, а, например, вечер, като, като, си свърша работата, като ходя до магазина, да купа нещо за вечеря, а, последно време ми прави впечатление, винаги се опрахме с 20 лева. Ние сме 4,5 и половина, деца вика, защото малката на 2 годинки, има бебе, бебе и той яде. А, опрахме се, бебешка, опрахме да, с... с а, тя, си яде като за голям човек. А, възпитали сте си е така, да. Да. Въпросът е, че 20 лева стигаха. Сега, сега не стигат. Едва ли е отеха да кажа за хората, че България има най-низката инфлация в Източна Европа. Тоест, всяка една държава в Източна Европа, скъпотията е по-голяма. Аз имам един близък, който работи в Германия. Той поставя цени, етикети в един магазин за хранителни стоки. И се беше прибрал миналата седмица и ми каза, а, побърках се, защото а, преди нямах много работа, а сега почти всеки ден ми се налага да слагам нови цени, нови етикети, защото всичко поскъпва брутално. И това е в Германия. Така че не е добре работата, хубавото е, че на това му се вижда края. Но всеки изстрада достатъчно, така или иначе. Това е оптимистичната ви версия, че все пак и това ще мине, нали? То със сигурност ще мине. Въпросът е все пак, нали, някакси да хората да, да видят, че има, да че има грижа. Те да оцелеят. Е ясно, че е важно да видят, че има грижа е, в тази е посока важно. за тях. Да, и че не жунглираме с а, числа, а просто се опитвате да работите вие, особено политиците, от които зависи. Но кажете, защо се обединихте с Демократична България? Кои са каузите, които ви обединиха? А, защото едната версия е общия опонент ГЕРБ, да кажем. А, но сигурно има и други неща, които са ви обединили. Казвал съм го няколко пъти. По-умни хора от нас са написали Съединението прави силата. Точно там, където трябва да бъде написано. Това, че дълги години много хора не го виждат, е друга тема. А ако трябва да посоча, ако трябва да посоча една обща кауза, то това силно е съдебната система. Защото там а, и прокуратурата. Защото там а, наистина трагедията е пълна. Но. Вярвам, че точно аз. А, а, би следвало да говоря за други неща, за това, от което разбирам и това, което умея. Аз за това ви питам за вашето усещане. Разбира се, че не може човек, който а, няма капацитет за детайлите на една сфера, макар, че трябва да има отношение, що ме представител на българското общество в парламента. Аз със сигурност си имам такова. Да, това имах предвид. Детайлите са въпрос на а, експертност. Но ето нещо, което а, може да се каже, че е Изненадващо разделително между вас. Знаете, демократична България от години наред говорят за демонтирането на паметника на съветската армия, а вие публично заявихте, че сте против това демонтиране. Не, не. Ако, ако хората не четат само заглавия, а, много добре биха разбрали какво съм казал. А, моето мнение съвпада с мнението на моите колеги. А, това, което предизвиква така, айде да го наречем усмивка в мен е, че тая тема се поставя в предизборна кампания. Защото, когато си имал 18 години властта в столична община, да се сетиш по време на предизборната кампания 18 години по-късно, че трябва да премахнеш един паметник, това води до определени изводи. Т.е. ти се опитваш да се харесаш на някого в предизборна кампания, а това е тема, която със сигурност Разделя хората. Аз а, мисля, че паметника гласувано е решение, паметника ще отиде в музей, а, ще бъде преместено там и това, му е мястото, а, това там му е мястото. Но, а, знаете ли, обикалям България постоянно. И искам да ви кажа, че с хиляди хора се срещам и нито един не ме попита а, какво ще правите с това паметник. Аз знам колко е важно, а, знам колко исторически наслагвания има и, и колко закъсняло е дори това решение. И все пак смятам, че когато едно нещо се говори а, и се сетиш за него единствено в предизборна кампания, то това навежда на определени мисли относно целта ти. И така, а, а вашите лични каузи какви са тогава? Ако приемем, че това не е кауза, като трябва в предизборната кампания да бъде говорена, кои са вашите лични каузи, за да се кандидатирате за пореден път за депутат. Знаете ли, сигурно си спомняте, преди година и нещо, аз за първи път бях пак на гости при вас, а за първи път в качеството си на кандидат за народен представител. И аз съм получавал винаги добро отношение а, в ампулато си на артист, на изпълнител и а, аз усещах все пак една, как да кажем, така много въпроси възникваше какво аз бих могъл да свърша а, в а, качеството си на депутат. Година и нещо по-късно аз а, имам внесен законопроект за правата на осиновените, за тяхното право да а, имат информация за своя биологичен происход. Това е нещо, което може за някой да се струва не е толкова важно, но това касае хиляди хора. А това им е обещавано от опитни политици десетилетия наред, и тези хора са били лъгани. Аз успях да направя един добър законопроект а, с помощта на всички организации, свързани с синовените. Те го подкрепиха, а с помощта на специалисти по семейно право. И а, да, не можахме да намерим време, мнозинството не можа да намери време да разгледа този закон. Аз съм поел този ангажимент да го внеса в първия ден на новото народно събрание. И това е един успех не на артиста, а на народния представител. Относно каузата ми с децата в ЦНСТ-тата, в къщичките за изоставени деца, там мога да се разпростра много. И мога да ви кажа, че това, което успявам да направя, е не просто да им помагам, да им намирам учителки да, да осигурявам някакви неща. Да, това а, не, са, не е работата на народния представител, но ето един пример. В един от домовете успях да а, им осигуря една учителка по български. А, конкретният повод беше едно детенце, което не умее да чете и да пише. Четири месеца по-късно в този дом а, децата си повишиха успеха по всичко, не само по български литература. Може би е рано да кажа, че това е модел. Но аз го виждам и на други места, където съм а, помогнал и съдействал. И това нещо ме кара да си мисля, че има как да бъде внедрено като държавна политика. А, имаме готов механизъм за това как да увеличим двойно джобните пари на тези деца, защото те са полев и 50 на ден. А имам подкрепа а, и от други парламентарни групи за този механизъм. Всичкото това е работа, свършена за тази една година. А, аз си давам сметка, че преди година и нещо е имало хора, които са очаквали просто да излизам на трибуната и да говоря неща, подобни на тия в моите песни. Само, че... А не се ли изкушавате да, да го направите понякога? Аз се Защото аз като слушам, ми идват рефрени от вашите Знаете песни. ли, аз си, аз се изкушавам за много неща. Някой път даже съм си подавал то. Всички го знаят. А проблема е там, че това не върши работа. И оставаш а, в, а, в съзнанието на много хора като, а, като един човек, който не е за там. Финално изречение. А аз а, смятам, че с работата ми в тази една година и нещо а, доказвам, че съм точно за там. Благодаря ви за този разговор. А сега